Най-гласовитият мъж в стаята никога не е най-силният. Слабият мъж има нужда да говори постоянно, да се смее силно, да показва часовника си и да изисква твоето одобрение. Той се облича като послание и крещи за внимание, защото се опитва да компенсира собствените си дефицити. Истинският хищник в стаята действа в пълна тишина. Докато масовката си хаби енергията в празни приказки, неговият ум не спира да наблюдава. Той има поглед, който вижда отвъд маските. Достатъчна му е една фраза, едно движение или промяна в тона ти, за да прочете намеренията ти. Той те е преценил още преди да си изрекал първата си дума. Знае слабите ти места, знае егото ти, знае правилата, по които играеш. И тук е разликата. Той не притежава просто сила, той притежава нещо много по-рядко – самоконтрол. Неговата недостъпност не е високомерие, тя е стратегическо предимство. Когато такъв мъж мълчи, това не е празнота, това е преценка дали изобщо заслужаваш вниманието му. Спри да слушаш думите им, наблюдавай тишината им. Методът Аура.